Ето как да режеш корнизи и первази, когато имаш нестандартен ъгъл. Взимаш две дъски, които е много важно да са с еднаква широчина. Слагаш едната дъска плътно до стената, другата летвичка я слагаш от другата страна, отгоре. Взимаш си един молив, може да използваш автоматичния молив на Окс и си бележиш от двете страни на едната дъска. След това идва интересната част. Трябва да съединиш тези две линейки. И това е ъгъла, който трябва да изрежеш. След това слагаш двете дъски една върху друга на твоя циркуляр герунг, пускаш лазера, нагласяш острието да бъде където е белега и режеш. След това проверяваш двете парчета, че пасват перфектно и знаеш, че това е твоя ъгъл нагласен на циркуляра. В този ъгъл можеш да изрежеш первазите. И накрая слагаш двете парчета первази и те си пасват перфектно. Същата тактика може да използвате, когато режете и корнизи. Ще имате отново супер точно и прецизно отрязани корнизчета. Всеки, който има Festool Capex, знае, че тази галимация е ненужна благодарение на това шаблонче, но тези, които все още нямат, можете да се справяте с дървените летвички. За още тънкости от Mana, последвай ме! А твой циркуляр и автоматичен молив може да поръчаш от Mana BG.